Компания планира производството на нов модел слънчеви очила. Проучване е показало, че функцията на търсенето Хикс, в зависимост от цената им V, е Хикс от V равно на 1520 минус 42. Общите разходи, в зависимост от обема на производството, са C от Хикс равно на 4400 плюс 12 Хикс. Да се определи при какъв обем на произведените и продадени слънчеви очила компанията ще реализира максимална печалба. Ние трябва да решим една оптимизационна задача. Търсим абсолютния екстремум на функцията на печалбата P от Хикс. Най-напред ще съставим тази функция от функцията на търсенето Хикс равно на 1520 минус 42. Изразяваме променливата V чрез Хикс с еквивалентни преобразования. Намираме, че V е равно на 38 минус Хикс върху 40. Заместваме с този израз във функцията на приходите, за да можем да изразим приходите само като зависещи от обема Хикс на произведените слънчеви очила. Хикс по 38 минус Хикс върху 40, разкриваме скобите и получаваме функцията на приходите в зависимост от Хикс. По условие функцията на разходите е функция на Хикс, затова можем направо да намерим функцията на печалбата като функция на количеството на продадените слънчеви очила Хикс. Заместваме с функцията на приходите минус Хикс на квадрат върху 40 плюс 38 минус разходите 12 по Хикс плюс 4400. Разкриваме скобите, правим приведение и намираме, че функцията на печалбата е минус Хикс на квадрат върху 40 плюс 26 Хикс минус 4400. За да намерим абсолютния екстремум на функцията, ние най-напред трябва да определим локалните екстремуми на тази функция. Алгоритъмът изисква да започнем от определяне на дефиниционната й област, тъй като цената, на която се продават слънчевите очила, трябва да е неотрицателна величина, трябва да се реши неравенството 38 минус Хикс върху 40 по-голямо или равно на 0. Решаването на това неравенство води до резултат Хикс по-малко или равно от 1520, което означава, че дефиниционната област на функцията на печалбата е от 0 до 1520. Тоест, това е диапазона, в който може да се движи количеството на произведените слънчеви очила. Продължаваме с намирането на първата производна на функцията на печалбата. Диференцираме тази квадратна функция. И намираме, че първата производна е минус Хикс върху 20 плюс 26. Следва определянето на критичните точки на функцията, като приравним на 0 първата производна. Така получаваме уравнението минус Хикс върху 20 плюс 26 равно на 0, откъдето след преобразованията получаваме Хикс нулево равно на 520. Тъй като тази стойност е от дефиниционната област на функцията, можем да направим извод, че е нейна критична точка. Сега предстои да изследваме знака на първата производна. Нанасяме върху числовата ос дефиниционната област, интервала от 0 до 520, нанасяме и критичната точка 520. Тя разделя дефиниционната област на две части, интервал от 0 до 520, интервал от 520 до 1520.
ние трябва да определим знака на първата производна във всеки от получените интервали. Заместваме, например, с стойност на хикс 100 от левия интервал. Намираме P' от 100, че е 21 положително число, следователно в левия интервал поставяме знак плюс. В съседния интервал ще запишем знак минус. Какво се случва с функцията на печалбата? В левия интервал тя нараства, в десния интервал намалява. И тъй като 520 е критична точка на функцията и преминавайки през тази точка, функцията променя поведението си, в тази точка функцията на печалбата има локален максимум. Стойността на локалния максимум намираме като заместим с 520 във функцията на печалбата и след изчисления се получава 2360. Тъй като при 520 се получава единственият локален екстремум на функцията в дефиниционната област и този локален екстремум е локален максимум, той е най-голямата стойност на функцията на печалбата. Следователно, най-голямата печалба е 2360 лева и тя се получава при реализацията на 520 броя слънчеви очила. На каква цена трябва да се продават слънчевите очила, за да се реализира максимална печалба от продажбата им? Връзката между цената и количеството на продадените слънчеви очила се задава чрез функцията на търсенето. Така че ние ще определим тази цена, когато намерим стойността на функцията при хикс равно на 520. Ще заместим в израза, който изведохме, хикс с 520 и получаваме цена 25 лева. Тоест най-голямата печалба се осигурява от реализирането на 520 броя слънчеви очила при цена 25 лева.